Здравейте отново на всички! Представям ви Ford Galaxy 2008 година. Монтирах медия, която пасва точно за модела. Вътрешна памет 32 вътрешна памет, 3 ГБ RAM. Монтирана е и камера, антените за GPS и за 3G обхвата се намират тук вътре. Ето го и микрофончето, което е за разговорите. Монтирахме и камера. Ето сега ще ви демонстрирам. Включваме на задна. Ето и камерата за задно виждане. Работят също и бутоните на волана. Ето усилване, намаляне, смяна на станциите също работят. Много добре се получи. Има малка разлика в нюанса на сивото. Малко по-светло е това, но нормално, тъй като колата е била дълго време използвана. Пожълтяло е сивото. Много добре се получи. Клиентът е много доволен. Сега ще ви покажа къде е монтирана и камерата. Ето е камерата, точно в средата е монтирана с 2, 4, 6, 8 диода за светене, когато давате назад вечер. Всичко се получи много добре. Инсталирахме и Waze за навигация. Има вградена навигация iGo, която са с стари карти, могат да се подновят. Ако иска клиента, ще ме ги подновя. Това е в общи линии. Ако имате нещо да питате, питайте. Чао и до нови срещи!